Здравейте, намираме се в сградата на Европейския парламент в Брюксел, заедно с евродепутат от групата на социалистите и демократите, господин Ивайло Калфин. Добър ден, господин Здравейте. Калфин. Започва една много важна седмица за Европейски съюз, да не казвам решаваща, че вече много според мен се натрупаха тези свръхочаквания. Да, всяка седмица не е достатъчно очевидно решаваща. Но ми се ще преди да ви питам за очакванията ви от събитията тази седмица, да ви помоля да коментирате визиите, които до тук споделиха и не съвсем Франция и Германия в двете така очаквани речи на Ангела Меркел и Никола Саркози. Това, което ще предложат най-вероятно госпожа Меркел и господин Саркози на съвета, са някакви решения, които обаче ме страх, че не могат да се справят с икономическата криза, ако това е целта. Те ще предложат промяна в договора за Европейския съюз, в който ще се даде възможност за създаване на по-ефективни механизми между по-малка група страни в рамките на Съюза, което значи един вътрешен кръг на Съюза, около еврозоната най-вероятно, или още по-тясно от нея ще се направи, или ще се предложи. Ще предложат по-сериозни права на комисията и наказания за неспазване на фискална политика. И ще предложат някои други малки промени. Проблемът е, че всяка една промяна в договора означава години на политическа несигурност, най-вероятно създаването на конвент, след това много вероятно минаването през референдуми в много страни членки. Това в никакъв случай не решава финансовия проблем в момента на Европейския съюз. Има ли вариант, за да се заобиколи точно тази дълга процедура, този финансов фискален съюз или пакт, за който става дума, да се подпише като междуправителствено споразумение между страните от еврозоната или други страни и това да има същия ефект? Те могат да подпишат каквото искат, но тук няма да могат да ангажират институциите и механизмите на Европейския съюз. Така че не вярвам те да подпишат нещо извън Европейския съюз. Другите мерки, които все още се обсъждат и не е ясно дали ще бъдат предложени както трябва, са за по-активни действия, вече насочени пряко към икономическата криза. Предложението на френския президент Европейската централна банка да бъде по-активна в изкупуването на държавен дълг, на практика да печата евра и с тях да подпомага страните. Там има известен проблем в Лисабонския договор, но има начин тя да работи в рамките на този договор. И втори въпрос е с еврооблигациите, нещо, което председателя на комисията предложи и което все още не може да получи съгласието на Германия. Това означава част от страните от еврозоната да издадат дълг, с който да поемат известна част от финансирането на страните в нужда. Това е една много полезна мярка. Не знам дали германската позиция ще озрее до съвета. Вече имахте ли време, тъй като днес е понеделник и вашата работна седмица започва да обсъдите така с ваши колеги тук изказването на Никола Саркози за това, че много съжалявам за институциите, но националните лидери са тези, които трябва да взимат решенията и междуправителствен е пътя на интеграцията в Европа. Това как се приема тук точно в тази институция? Това е един проблем, който не е само на Никола Саркози, той е на Ангела Меркел и това, което се вижда в момента в Европа, че все повече се национализират политики. За съжаление, липсва коража, политическия кораж на националните лидери да поставят европейските проблеми над националните. Във Франция предстоят избори, следващата година през май месец, след това ще има в Германия избори. Очевидно, че лидерите на тези страни са заангажирани с това, какво мислят тяхните избиратели, отколкото какво се случва в Европейския съюз и се опитват като че ли страните им да стоят на страна от ангажиментите, които би трябвало да има в Европа. Това ще доведе до връщане назад на европейската интеграция поне с 10 години. Последно, за да приключим темата, вие очаквате ли на този съвет сега в петък? Разбира се, не може да очакваме окончателни решения, но поне достатъчно силен сигнал, който да има положително влияние върху кризата в момента. Това, което се очаква е действително мерки за кризата. Тези мерки могат да се вземат в рамките на Лисабонския договор. Няма нужда да се минава към неясни процедури като промяна в договора. Би трябвало да се даде повече шанс и подкрепа за Европейската централна банка да си върши работата, да се реши въпроса за европейските облигации. И за мен е една тема, която много срамежливо се обсъжда в Европа, но колкото по-бързо започне, толкова по-добре. Това е допускането на Международния валутен фонд, който да прави това, което може да прави с страни, които имат проблеми и тези страни от еврозоната, които имат проблеми, да му станат клиенти.
Точно обратната теза има, скоро четох в доклада, който прие парламентът буквално преди няколко дни за дейността на ЕЦБ през 2010. И там изрично пише, че трябва да има Европейски валутен фонд, за да се гарантира, че МВФ няма да се намесва в Европа. Така че вие в този смисъл точно това... изразявате теза различна от точно колегите. Така, изразявам различна теза и си мисля, че проблемите в Европа на финансовата криза ще се решат не с затваряне в един тесен кръг страни. Само ще ви кажа за мащабите на проблемите. Италианският дълг е около 2 трилиона евро. Не става въпрос за малко страни в Европа да се опитват да решат въпроса. Точно обратен е пътя. То трябва да се отвори и да се потърсят тези финансови институции, които биха могли да се справят с проблема. Ще ви напомня, че преди 2 години Китай купи голямо количество американски дълг, за да може да подкрепи долара. В свързания свят извън Европа има много големи интереси да се запази стабилността на еврото и Европа трябва да се обърне към тях. Така че това, което се прави в момента, затваряне, свиване в един по-тесен кръг страни, които да решават въпроса, за мен не е решението. Решението е точно обратното. Отваряне, допускане на валутния фонд, да, той сигурно ще каже неща, които са различни от правилата в еврозоната. Сигурно за някои страни ще е неприятно чиновници от валутния фонд да дават политически инструкции, но той за това е създаден в крайна сметка. Ние сме го преживяли в България, виждаме, че сме оживяли и след него. Че даже по-добре, мисля. Мисля, че свърши работа в България. Добре, сега тогава на обратното на това, което ви казвате, ви връщам обратно още в една вътрешна европейска тема. Следващият 7-годишен бюджет на Европейския съюз. Вие сте заместник-председател на Комисията по бюджети и днес точно ще обсъждате собствените ресурси. В България темата за следващия голям европейски бюджет, за съжаление, все още не може да набере скорост. Миналата седмица имаше една много интересна дискусия, организирана от Полското посолство в София. И ми направи впечатление много силни позиции на Полша и съответно на Англия. Няма да ви изненадам. Англия буквално каза, ние ще гласуваме за повече пари за България и за Полша и въобще за новите страни по кохезионната политика, ако вие ни подкрепите да се отмени общата селскостопанска политика. Въобще не се церемонят. Поляците също имат много силно и ясно изразена позиция за това да се увеличат кохезионните фондове, повече пари за растеж, икономически да има. Докато има българска позиция, не можем да кажем, че няма, но така или иначе много плаха. На този етап вие като от кухнята, къде виждате големите противоречия? Първо, когато говорим за следващия бюджет от 2014 до 2020, тук не трябва да говорим само за пари. Един бюджет е свързан с пари, тавани, максимални средства и така нататък. Но за разлика от всички годишни бюджети, тук ще се разглеждат политики. Така че това, което може да очакваме, са промени в селскостопанската политика, промени в кохезионната политика, промени в транспортната политика. В някои политики ще има сериозни промени и аз си мисля, че това е много важно. България от сега да се настрои. 2014 е само след 2 години. Началото на 2014, примерно фонда, който предлага Европейската комисия за Connecting Europe, за свързване в Европа, ще бъде конкуренцията между всички страни членки, така че който има готови проекти, той ще може да се кандидатства в началото още. Така че ние, освен да обсъждаме различните суми, които бихме могли да получим, би трябвало да обсъждаме и различните политики. И тук за мен е основната ценност в дебатите по следващата бюджетна рамка. Аз съм един от двамата депутати от Европейския парламент, които водим преговорите с съвета и трябва да ви кажа, че ще има страшно много проблеми. В страните членки има много различни виждания. Те има поне 2 лагера на този етап. Да, има много лагери по различни въпроси. Това, което може ясно да се каже, че за сега предложението е за кохезионна политика парите ще намалеят, за общо европейски проекти ще се увеличат. В рамките на намалелите пари за кохезионна политика може би ще има някакво предпочитание към най-изостаналите страни членки, но тук кохезионната политика вече ще бъде свързана с конкретни ангажименти. За първ път ще се търси ефекта от използването на европейските средства. Ако до сега имаме едни средства, правим добри проекти и ги използваме, от 2014 нататък вече ще трябва да показваме какво сме постигнали за европейските цели, като сме използвали тези средства. Освен това, в селскостопанската политика и финансирането и силно ще има също промени.
свързани с изискването за екологични плащания в рамките на плащанията за площ. Доста неща, които са различен вид политика и различен вид готовност, сигурно ще се случат от 2014 година. България и не само България, други страни също протестираха срещу този таван от 2,5% от брутния национален доход по кохезионната политика. Може ли да обясните защо се налага този таван? Този таван се налага, защото по кохезионната политика средствата не отиват само в най-бедните страни. Голяма част от тези средства отиват в богати страни членки за развитие на отделни направления в техните региони, било за научни изследвания, иновации и така нататък. Така че, доколкото кохезионната политика е отворена към всички региони в Европейския съюз и не само за по-слабо развитите или за новите страни членки, то ние имаме интерес все пак да има ограничения за средствата, които отиват в богатите страни. Това не е ли в интерес всъщност на страните, които Аз мисля, че това е в наш интерес да има подобен таван. Да, другото, което исках да ви питам пак по повод българската позиция. България е твърдо против предложенията на Комисията за нова система на собствените ресурси, там данък върху финансовите транзакции, общо ДДС. В същото време иска пари повече да има по кохезионната политика, повече пари за проекти. Какви са отношенията и на другите страни тук в парламента към това предложение? В момента се обсъжда. Това ще бъде едно от най-трудните обсъждания. По принцип на гласата на парламента е, че собствените ресурси в бюджета ще се обсъждат едновременно с рамка. В смисъл няма да има бюджет без да има решение по собствените ресурси. И идеята е да се увеличи процента на тези ресурси, които пряко отиват в европейския бюджет, а не са разходи за националния бюджет. Такива са митата в момента. Но те са под 20% от общия бюджет. Комисията предлага част от данък добавена стойност да отиде в европейския бюджет за сметка на намалели национални плащания и да се въведе още един нов данък върху финансовите операции. България има интереси от двете. Аз, честно да ви кажа, не мога да разбера българската позиция, защо ние сме против тези два елемента. Ние имаме интерес от стабилен европейски бюджет, който е достатъчно добре финансиран, защото ние сме страна получател. Страните донори в този бюджет се опитват по всякакъв начин да ограничат средствата, които плащат. Така че в български интерес е европейския бюджет да се финансира повече от собствени приходи, отколкото от плащания през националните бюджети. Надявам се в България да има все пак някаква сериозна дискусия и ние да осъзнаем тези проблеми. Не трябва да сме против това. Това не означава повече данъци за България. И ние се надяваме да има по-сериозни дискусии и Инсайт със сигурност ще организира дискусия по тази тема през следващите месеци. Благодаря ви, господин Калфин. И аз благодаря.